Здравейте, аз съм Васето БГ и това е втори епизод от Minecraft Survival. Както виждате, в миналия бяхме изкопали Iron и сега трябва да си направим дупка за живеене. Защото става... Всъщност, няма да си правя дупка за живеене. Аз ще го направя на Peaceful, ще си построя къщата и ще си го пусна на нормал. Само че ми е чудно дали да не е направено дърво. 38 дърво. Ако го превърна на дъвки, направя пръчки. Хоп. Хоп. И от това хоп. И сега ако направя хоп. Хоп. И хоп. Хоп. Стават 48 стълби. Не хубаво на 48 стълби, 48 стълби. Само че се чудя на кое дърво. Бъде нека това. Хоп. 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 Само че трябва да се направя предвиджозъм. Само ми е чудно къде ще върнем храна. О, магаре! Ах ти лага. Сега е на... Сакира. Една сахира. Да усехирим това. Окей, лак на Фран. Това е дупито. На Фран. Лак. Окей. Ще гледам да снимам по-малко на Минецра. Защото... невероятно много. Айде, котел! Айде, браво бе! Браво бе, мъжки! Така, не искате да знаете какво е да играете с такъв лак. Може би има, които са играли в такъв лак. И не искат да казват на другите какъв лак са играли. С какъв лак са играли, аз съм неграмотен. И къде ми е лошбенча? Къде съм губиш, котела? Абе, кала, как се прави се купичка, бе, такава? За супа. Да, ясно, видях. Видях, разбрах. Всичко. Яй, имам 2 гъбеди супицки. Да, но те са полезни, ако се биеш с някакъв смисъл, за ПВП са полезни, защото ти дават такова. Те хранят много бързо и ти дават и сърца понякога. Между другото, на това място съм оцелявал и умрях на хардкор. Имам 4 такива и 4 такива. Колкото си направя още 2 супицки. Купицка. Хоп. Супичка. Имам общо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Окей, имам достатъчно храна за години напред. И тук мисля да е мястото за живеене. Пак трябва да приключвам клипа.
стана? Не знам, честно ти казвам. С желязо, но не знам точно как. Кала, ти бързо ли пишеш на компютър? Бързо ли пишеш на компютър? Защото Мира ми каза, че не пишеш бързо. Окей, хоп, хоп. Нали днеска няма пак така да се караме като вчера. И окей, сега ако го направя така както трябва, ще съм много доволен. Яй! Окей. Аз съм вече ще построим къщата и това ще е за епизода отново. Извинявам се отново, че са ми дълго скапани и кратки епизодите, но не мога повече. От интернет ли видях? Ти можеш да си го изтеглиш на таблета това. Има едно такова как се крафтват айтеми. Къщата за сега ще е много малка. Манечко. Защото много ясно. Не в сървър, на сингъл. Окей, ние почти сме готови с къщата. По-насрана къща от тая. Ако някой е виждал да пише в коментарите. Ако иска да е. Че лакстран. Гледай го, бе! А то как се преказа? Да. Да. Айде! Сега само стените ще ги направим. Ще остават 2 минути. Сега само тераската. Сега ще е като тераса моята къща тук. Хоп. Хоп. И хоп. И това ще е. Хоп. Това ще е за епизода. Чакайте си освободя един ком. Това мисля да е за епизода. Аз бях на SetoBG. Вие бяхте каквито сте. И можем да си кажем